Здравейте, аз съм Анелия от Ножици и се завръщам с видеята, след като цяло лято прекъснах заради търсене на дом, както всички знаете за моите премеждия там. И така, сигурно забелязвате, че това не е моята дъска и всъщност това изобщо не е моя дом. Но понеже още не съм се закачила дъската, реших да дойда при Ескрео и да пробвам техните стени, а не дъски, на които можеш да си пишеш. И така, докато аз им пробвам дъската, искам да ви разкажа нещо, за което много хора ме питаха през последните 3 месеца и то е: пиши ми съобщение или ми се обаждат и ми казват: Ани, ти как си стартира бизнеса? Кажи как да стартирам и аз моя бизнес, обаче аз нямам идея какво да продавам, кажи ми какво да продавам, на кой да го продавам. Или любимия ми въпрос: как се печелят пари от Фейсбук? Кой всъщност ти дава пари, за да бъдеш Фейсбук? Във Фейсбук, не Фейсбук. Имаше един мъж на около, може би 50 години, който ми писа и ми каза: как Фейсбук може да ми даде пари? И аз му казаха: ми Фейсбук не ти дава пари, за да съществуваш. Единствено, можеш да използваш Фейсбук като канал, за да намериш хората, които биха платили за нещо, което ти имаш. И в това видео искам да ви разкажа как да стартираме онлайн бизнес за по-малко от 7 дни. Като преди да започна, трябва да направя няколко уточнения. Първото е, че онлайн бизнесът всъщност си е като всеки друг традиционен бизнес и основно трябва да имаш какво да продаваш и на кой да го продаваш. Няма нищо сложно. Ако знаеш какво продаваш и на кой го продаваш, реално ти трябват по-малко от 7 дни, за да си стартираш бизнеса, защото в един ден решаваш какво е това нещо, което ще предлагаш на някой, във втория ден го пакетираш, в третия ден си намираш хората. И толкова. 7 дни, имаш още 4 за изкусуряване на нещата. И така, взимам си маркерчето и започвам. В това видео ще разгледаме 3 ключови точки. Замислих се, защото съм си и кръстила key points. Така, започваме с първата ключова точка и тя е свържи точките. Признавам си, че името на тази ключова точка е откраднато от речта на Стив Джобс, обаче много ми хареса свържи точките, защото това е първото и много важно нещо, което трябва да проумееш преди да започнеш да мислиш за какъвто и да е онлайн бизнес. В една книга за теб, която четох, последно казаха кое бизнес трябва да правиш с нещо, което пали страстта ти. Кое е нещото, което кара сърцето ти да пее? Ако откриеш нещото, което кара сърцето ти да пее, тогава няма да работиш цял живот, защото всеки ден ще е удоволствие. Както аз нощи, като не видяла работа, работих до, може би беше 1 часа вечерта от сутринта, след двуседмична почивка, но това си е лудост. И така, как свързваме точките? Първо, мислиш какво обичаш да правиш. Ако следиш Ножици от самото начало преди 3 години, сигурно знаеш, че аз много обичах да шия дрехи и си мислих, че ще стана дизайнер, обаче с времето разбрах, че от мен никакъв дизайнер няма да стане. И всъщност обичам да правя това нещо, започнах да го правя и с времето разбрах, че креативността, която идва от правенето на дрехи и на разни такива неща, се преобразува в това нещо, което правя в момента. И помагам на теб да си стартираш твоя собствен бизнес. Може би е по-добре, отколкото да ти ушия рокля. Да помисли какво обичаш и дали това нещо, което обичаш, можеш да го продаваш на някой. Защото аз, въпреки че изобщо не мога да шия хубаво, мога да си продавам откачените дрехи на някой. Със сигурност ще има кой да ги купи. Следващото нещо е какво си учил. Нещата, които аз учих в университета, изобщо не бяха това, което обичах. В университета ме научиха да правя сайтове и да пиша програмен код. Програмният код, тогава се отказах изцяло от него, не е за мен, обаче сайтовете ми изкарват доста добри пари. След университета се научих да правя дигитален маркетинг и на база на това нещо, днес си построихме нашия собствен бизнес, на база сайтове и Facebook маркетинг. Така че помисли какво си учил и от това, което си научил, дали можеш да го продадеш на някой, който има нужда от него и който в
би профитнал от това нещо, което ти можеш да му дадеш или да направиш за него. И последното на мен ми е любимото, какво кара сърцето ти да пее. Какво кара сърцето ти да пее? Когато за първи път се зададох този въпрос, изобщо не знаех какъв е отговора му и то не беше много отдавна, да кажем преди месец. Бях супер объркана. Какво кара сърцето ми да пее? Ами нямам идея. И когато си замислих, че аз обичам да правя тези видеа и да разказвам за нещата, които съм преживяла, за уроците, които съм научила, аз видях, че това е нещо, което кара сърцето ми да пее. Не са дрехите, не е фейсбук маркетинга, не са сайтовете, не е нещо, което правя всеки ден. То е нещо, което правя много по-рядко, обаче ме прави истински щастлива. И така, това е първа точка за свързването на точките. Сега отиваме към втора точка. За да печелиш пари от интернет или от каквото и да е друго офлайн или онлайн начинание, трябва да намериш някой, който иска да получи за това нещо. Например, ако продаваш торта, трябва да свържеш с хората, които имат рожден ден в следващата една седмица и те със сигурност биха искали да си купят торта. Ти можеш да правиш торта, можеш да я украсяваш, съответно има някъде връзка. Идеята е, че трябва да ги намериш. И така, втора точка. Този ред на мисли е намери онези, които биха платили за така. Когато търсиш хора, които биха платили за продукта или услугата ти, е много важно да помислиш за съответната таргет група, към която искаш да се насочиш. Най-важното правило в бизнеса е, че не всички са ти клиенти. Ако всички са ти клиенти, тогава никой не ти е клиент. Съответно, за да си отговориш на тези въпроси, първо трябва да се запиташ, че с твоя продукт или с твоята услуга, която би могъл да продаваш, какъв проблем решаваш. Кажа нещо, което е много ключово. На хората не им пука за тебе и за твоята услуга или за твоя продукт. Единственото нещо, за което им пука, е тях самите и това да направят живота си по-щастлив и по-хубав. Съответно, ако смяташ, че можеш да отидеш и да продадеш нещо на някой, без той да има нужда от него, това може да стане само ако си Джордан Белфорд, вероятно. Но, ако не си Джордан Белфорд, трябва да помислиш какъв точно проблем решава твоя продукт. Например, ще ти кажа как стои въпроса в нашата агенция. Това, което ние продаваме, са реклами в Facebook. Но ние не продаваме самите реклами. Ние продаваме възможността да стигнем до клиентите на нашите клиенти и да разразнем бизнеса им. Това продаваме ние. Те имат проблем с това, че не могат да достигнат повече клиенти. Ние им решаваме този проблем с нашата услуга, която предлагаме. И така, второто нещо, върху което трябва да помислиш, е кои всъщност са хората, които таргетираш. Кои са твоите хора? Много напомням, ако мислиш, че всеки ти е клиент, си в ужасна заблуда. Имаш много малка група, много малък сегмент от хора, които могат да ти бъдат клиенти. Ако продаваш, не знам, бензин, да кажем, имаш доста по-голям сегмент от клиенти, но ако продаваш нещо друго, нямаш. Например, в нашата агенция, когато я започвахме, таргета ни, а и сега, вече минахме на малко по-високо ниво, таргета ни бяха малки бизнес. С времето добавихме и средни, в момента преговаряме с корпорации. Така растеш малко по малко, но в началото си избираш само един сегмент. Да, ти можеш да правиш реклами, тези реклами да са полезни на страшно много хора,
Обаче със сигурност нямаш много, нямаш няколко милиона, с които да стигнеш до тези хора и да им кажеш: хора, аз правя реклами, с които мога да стигна до вашите клиенти. Или да кажем, че продаваш булчински рокли. Твоя таргет не са всички жени, когато някога ще се, които някога ще се омъжат, а са сгодените в момента жени. Тези жени най-скоро биха платили за твоя продукт или услуга и така нататък. Следващия въпрос, на който трябва да си отговориш, е: къде да ги намериш? Къде да ги намериш? Къде да намериш твоите клиенти, на които си определил какъв проблем решаваш, които си определил кои са като група? Сега остава последния и може би най-важен въпрос: къде всъщност да ги намериш тези хора, защото те са навсякъде. Те са в мола, те са в парка, те са по магазините, те са в ресторантите, обаче къде е твоята компактна група хора? И тук идва момента, в който се насочваме към тази моя любима дума — онлайн. Онлайн, интернет е най-евтиният канал, с който можеш да достигнеш до потенциалните си клиенти лесно и бързо. Буквално за един ден можеш да пуснеш кампания, да тестваш и да видиш дали твой таргет респондира. Тоест, ако ти продаваш мода на 20-30 годишни жени и продаваш специфичен стил, можеш да ги таргетираш във Facebook. Така обикновено правя аз. Обаче можеш да направиш кампания някъде, където те ходят. Например, къде ходят 20-30 годишните — едното от местата — университет. Другото са барове, заведения и така нататък. Така, припомням, в края на тази точка, трите ти важни въпроса е: за какъв проблем решаваш, кои са твоите потребители, които биха купили, които биха дали реално пари за твоя продукт или услуга, и къде да ги намериш. Когато си отговориш на тези три въпроса, всъщност ще си намерил хората, които са готови да ти дадат пари, за да им продадеш това, което имаш да им продадеш. Това ще спаси от... Ако смяташ, че не ти харесва, за мен е ужасната работа от 9 до 6. Просто защото не харесвах да бъда затворена в офис и да правя някакви неща, които не исках да правя през деня си. Е така, първо припомням, намираш какво да им продаваш на хората, след това намираш хората, които биха купили от теб. И сега е време да минем към точка номер 3. Когато идваха при мен през лятото хора да ме питат: Ани, как да стартирам онлайн бизнес, как ти го направи, какво да правя, кажи ми сега, веднага, аз искам още от утре да започна, ма дори нямам идея какво да продавам, трябва ми продукт. Трябва да направя нещо гениално, трябва да направя нещо уникално, трябва да направя нещо, което го няма. Всъщност, хора, първите две точки, за които ви казах, са най-важното нещо, което трябва да осмислите. Едва в точка 3 идва момента, в който трябва да помислите как да пакетирате продукта си. Реално може да продавате нещо супер обикновено като гривна, обаче да го продавате по уникален начин, който да заплени вашата таргет група и те да искат да го купуват и да го препоръчват на приятелите си, да го купуват за подаръци, изобщо всичко. Затова най-големият съвет, който мога да ви дам в момента, е: в началото, когато започвате бизнеса си или когато ви дойде идея за бизнес, не мислете толкова за продукта, който трябва да продавате. Да, той е много важен. Супер важно е какво ще продавате. Обаче по-скоро мислете за каква стойност можете да дадете на хората и какъв проблем решавате. Пакетажа на продукта идва накрая, когато всичко друго е осмислено. Например, ако знаеш, че ти ще продаваш нещо на булки, много ясно, че ще го пакетираш под формата на нещо булчинско, нещо, което тях ще ги изкефи. Обаче, ако пакетираш продукта за булки с някакви бебешки неща, те още не са на този етап, няма да респондират толкова, няма да си го купят, няма да са супер очаровани, че ще спечелиш по-малко. Затова първо проучването, после пакетаж. В пакетирането на продукта. Точка 1. Много важно. Какво точно ще им продаваш на тези хора? Какво ще продаваш? Все пак е важно какво ще продаваш, защото това е нещото, срещу което ти ще получиш пари. В началото, когато мислиш, помисли дали искаш да продаваш продукт или услуга. Един от моите приятели, Митко Миланов, продава холдъри за слушалки и за кабелчета. Аз си ги използвам най-редовно вкъщи, супер полезни. Така че
Помисли какво ще продаваш и какъв проблем решава това нещо. Аз си продавам времето и услугите. Аз си продавам знанията и експертизата. Велизар от Велизарва продава такива масови продукти в Амазон. Изобщо можеш да продаваш всичко на този свят, само мисли добре какво ще е това нещо. И така, второто важно нещо е как точно ще си представиш продукта. Как ще го представиш? Когато правиш физически бизнес и имаш магазин, ти обикновено имаш витрина, където си наредиш композицията от неща, които продаваш, да изглеждат красиво, хора да минават покрай тях и ги виждат. Обаче, когато говорим за онлайн, ти обикновено имаш сайт или профил в социалните мрежи, където си слагаш кавър снимка, където си слагаш слайдер, където пишеш блог постове, където си описваш услугите. Всъщност, този момент е много важен. Както споменах Велизар преди малко, сега сещам за нещо, което той обича да казва, че за онлайн бизнеса копирайтинга е най-важното нещо и аз го подкрепям. Копирайтинга означава текст, който е написан така, че да продава. Той е написан така, че да минава през стейтовете на проблем, който имат хората, болка, която той им причинява, потенциалното решение и действие сега. Тоест, когато представяш продукта си, който вече си определил какъв точно е, ти трябва да го опишеш по начин, по който хората ще поискат да го купят. По начин, по който ти ще спечелиш доверието на хората. По принцип това е функция и на Facebook, и на блог постовете. С цялата тази периферия ти печелиш доверието на хората, защото никой няма да ти купи продукта заради самия продукт. Обикновено продажбата става, когато хората харесат теб, когато харесат бизнеса ти, и едва накрая, когато харесат продукта ти. Но преди да харесат продукта ти, ти трябва да ги убедиш в другите неща. И последното нещо, което според мен е наистина важно, защото не е нужно да продаваш уникален продукт, за да бъдеш супер успешен. Всъщност е нужно в твоя продукт, който продаваш, да сложиш твоя секрет сос, твоята добавена стойност. Затова записваме точка 3. Каква е твоята добавена стойност? Хората не са глупави и никой няма да дойде и да ти даде пари просто така, защото си много готин и защото си направил страхотен продукт. Хората искат да знаят какво имаш за тях и какво още повече можеш да им дадеш, какво отвъд това можеш да им дадеш. Давам пример с нашия бизнес. Ние обикновено даваме лични консултации по време на целия процес на изграждане на маркетинг активи. Помагаме на хората да решат проблеми, които имат в бизнеса си, за които те реално не ни плащат. Сещам се пак за Митко от Джей Грифин с неговите холдъри за кабелчета и гривни. Това, което дава той като добавена стойност, е блок публикации, в които учи мъжете как да се обличат със стил. Изобщо, когато си правиш продукта или услугата, трябва да помислиш за онази една допълнителна миля, която можеш да извървиш, за да експандиш бизнеса си още повече. Защото тази допълнителна миля, която извървяваш, е онази, която прави разликата в бизнеса ти и тя, която те разграничава от конкуренцията. Това е нещото, което прави модерните бизнеси, изобщо стартъпи, всякакви експоненциални организации успешни, защото те извървяват екстра милят. Ако отидете при стар бизнес, който е бил на пазара от времето на комунизма или от 90-те години, ще видите огромната разлика, защото там хората са играчи на дребно, както ги наричам аз. Без никой да се обижда, може и такива хора да гледат видеото, но самия начин на мислене е по-различен. Самия начин на мислене е аз искам да ти взема парите и ще ти дам точно това, за което си плащаш. А в съвременните бизнеси, за да станат те успешни, да, че ще вземеш парите на хората, обаче извърви допълнителната миля, стани приятел с тях и тогава вече те ще връщат при тебе отново и отново и отново и ще препоръчват на приятели и на познати,
това е което се случи с нашия бизнес. Всъщност ние не се рекламираме изобщо, а нямаме време да си дигнем главите от работа от препоръки на наши клиенти. Така че, когато извървиш екстра милята, идва промяната. И така стигнахме до края на това първо видео от многото следващи, защото аз обещавам вече да работя по видеята, не само да обещавам и нищо да направя. И така, преди да завърша, искам да ви припомня за какво си говорихме през последните 15 минути, защото нещата, които ви споделих, не идват от учебниците, те идват от опита, който натрупах. И изобщо си позволявам да споделям някакви неща за онлайн бизнеса с вас, защото през последната година и половина аз минавам през това нещо и си научавам уроците от проба грешка. Аз нямах ментор, може би бях твърдоглава и затова нямах ментор. И реших да си следвам собствените стъпки, но това няма значение. Идеята е, че за година и половина аз минах през най-добрия университет, през който можех да мина и се провалих безброй много пъти. Затова в момента знам какво трябва и какво не трябва. И ако мога да ви дам няколко съвета, всички ще видите през видеята. Първият съвет, когато тръгвате да правите бизнес, е да свържете точките. Какво можеш, какво си учил, какво кара сърцето ти да пее и да помислиш как можеш да създадеш продукт или услуга около това нещо. Както ти казах за маркетинга, около знанията ми за маркетинга и правенето на сайтове, аз просто започнах да го продавам това нещо. В ножици, когато беше блог само за мода, една жена веднъж ми се обади и каза, откъде мога да си купя тази черна рокля, която носиш, че продаваш ли я. Очевидно можех да продавам и дрехи през блога, но да кажем, че още не съм стигнала до този момент. Точка 2 е да намериш хората, които биха купили от теб. Търсиш онази малка таргет група, която е готова да плати за продукта или услугата ти, да ти даде реални пари. Няма такива измислени неща, ама те може и да ми платят, а пък аз може и да им свърша работата. Не. Хората ти плащат, ти им вършиш това, което си обещал да им свършиш. И пакетирането на продукта и твоята добавена стойност е третата и последна точка. Мислиш как, не как да направиш уникален продукт, а как да дадеш уникален сервис? Например, може да дадеш customer сервис, който помага на хората да си решат проблеми. В бизнеса ни с Иба имахме един куриозен случай, от продажбата на продукт, от който реално загубихме пари. Нямахме печалба, защото цените се бяха променили. Но човека купуваше надуваем стол за жена си, може би, или дъщеря си. Няколко месеца по-късно ни писа, че надуваемният стол бил спукан. Преди да го поръча, ние много си писахме с него дали тоя подарък ще зарадва наистина любимата му жена и така нататък. Помогнахме му, той го поръча. Няколко месеца, месец и половина, два по-късно писа, че е спукан. Съответно, ние поехме грижата да пишем на доставчика, да сменим стола и да пристигне той всъщност, за да зарадва любимата му жена. В крайна сметка, човека беше толкова щастлив, защото е направил щастлива жена си, че ни остави позитивен фидбек, писани имейли. Ние бяхме много по-щастливи от него най-вероятно в този момент, защото бяхме минали екстра милята. Бяхме дали добавената стойност, всъщност, която много малко търговци дават. Повечето ще ти кажат, ами оправяй се, това е стол за 20 долара, аз освен това нищо не съм спечелил от тебе. Обаче не е там въпроса. И така, мога да говоря още много по тази тема, обаче това видео ще стане прекалено дълго. Затова за финал искам да ти кажа, ако имаш идея да започнеш онлайн бизнес, просто не го мисли и започни с нещо малко, намери клиент, два, тествай си бизнес модела, виждай ли той ти носи пари, защото в крайна сметка без пари не можем да живеем. Затова ходим да работим от 9 до 6, затова буксуваме в, как се казваш, ратвойл, въртележка на плъх, цял живот и не можем да се измъкнем. Щастието е отвъд страховете ти. А всъщност, кое не е лошото нещо, което може да стане, ако се провалиш? Няма нищо чак толкова лошо. Ако всички са живи и здрави, всичко е наред. Така че, пробвай, следвай пътя си, намери мечтата си и я превърни в бизнес. Изобщо не е толкова трудно, колкото си представяш. И пари от интернет се печелят. Ако и тази идея ти идва трудна за възприемане, помисли, че ти не печелиш парите от интернет, а интернет е само канала, който ти помага да достигнеш до твоите хора. И така, докато си говорихме, аз си тествах стената и мисля, че следващото видео, в което ще ме видите, е с боя и четка, защото ми хареса. Ох, ще е забавно. Казах си, че няма да боядисвам повече след вратите, обаче дало да има някой, който да ми помогне поне.
правя един бърз PS на края на видеото, защото забравих да ви кажа за нещо, което е супер готино и супер важно. Миналата седмица апдейтнах една група, която бяхме направили през пролетта за онлайн бизнес и тя вече се казва Ножици онлайн бизнес клуб. Това е Facebook група, където ще споделяме неща, които няма да бъдат споделени в блога, както аз, така и Деси, както и всички, които участват в групата. Някои от участниците вече са успешни български предприемачи, тя се води на български. Така че, ако искате да научите повече за онлайн бизнес с две думи, просто влезте в групата, напълно безплатна е и там много ще се забавляваме. Очакваме да правим и офлайн, точно така, офлайн събития, където ще се съберем, ще се запознаем наистина и ще си прекараме страхотно. Така че, очаквам да ви видя в Ножици онлайн бизнес клуб. Чао и до скоро!